В землището на село Брестовене, област Разград, известната фирма Агросем от село Острово е засяла тази есен 1700 декара с рапица. Хибридът е на Синджента – Булстар. От същия хибрид са прибрали по 450 кг на декар и затова изборът на опитните земеделци е ясен – Синджента, семена, но и растителна защита. Този ден в края на октомври тук пръскат с Топрекс, растежният регулатор и фунгицид за високи добиви в рапицата. Добър ден, казвам се Сюлейман Велиев и сме работници и собственици на Агросем. Намираме се в землището на село Брестовене. Ще ви представя рапица Blue Star, която е засята на 1700 декара в това землище. Почвено рапицата е пръскана с Теридокс. Сега предстои пръскане с Топрекс 30 мл на декар. Миналата година от този хибрид получихме 450 кг на декар и тази година също се надяваме да е по същия начин. Смятаме да продължим да работим с фирмата Синджента, понеже предлагат голям асортимент от семена, препарати и може да се заложи на тази фирма със сигурност.